Слава на Бога! Слава на Бога! Браво, слава на Бога. Взимахме доста от времето и затова ще се старая много кратко да проповядвам. А пък, ако ще виждам лицата ви, че сте изморени, напроче ще стоя. Според вас ще проповядвам, да знаете. О, алелуя. Значи не зависи от мен, зависи от вас. Само един. Ами заради един няма да ощетим всичките. Поне 5 трябва да има. Добре. А помните ли преди 4 седмици сигурно? Четвъртата, да. За какво съм проповядвал? Откъде да помните? Откъде ще помните, да. И аз не съм бил тук. И половината бяхме напускали. На половината... Ама половината бяхте тук. Добре? За последователи. Да, нещо такова, да. Слава на Бога. Слава на Бога! Имам поредици за ученичеството, понеже това ми гори в сърцето, да съм ученик. И следователно, като съм ученик, трябва да направя такива като мен. Амин. Ще стане. Цената на ученичеството съм проповядвал преди 4 седмици. Има, нали, казахме, че има цена да си ученик на Христос, без да платиш някаква цена. Ти не можеш да бъдеш ученик на Христос. Казахме, че има две групи хора. Едните са последователи, другите са ученици. Нали така? Последователите какво правиха? Само безплатно се храниха. И след това бягаха. А учениците даже помагаха на последователите да се хранят. И след това им събираха, нали, мизерията. Това го прави учениците. Учениците правят всичко възможно, за да може последователите да се хранят, да не платят цена и след това, когато им идва трудно, да се избягат и масата да остане за учениците и те да съберат вече буклука от масата. Това го прави учениците. Казваме, че група А, т.е. последователите, те постоянно са ограничени в много неща. Те идват при Исус. Те са с Исус. Те чуват Словото на Исус. Те виждат знаменията, те виждат чудесата, те виждат как безплатно се храни човек. Всичко това вижда последователите, но идва един момент, където Исус се връща към тях и им казва: вижте какво, ако мислите по този начин да ме следвате, само когато има ванта или само когато ви е добре на вас, по-добре не го правете. С мои думи. Но го и пише и в Библията по този начин. И се обръща към тях и им казва: ако не се отричаш от себе си, от твоите дела, ти не можеш да бъдеш мой ученик. Но ако се отричаш от себе си и дигаш кръста си и всекидневно ме следваш, тогава можеш да бъдеш мой ученик. Вау! Не знам колко от вас осъзнават какви силни слова са тези. Защото за да следваш Исус, трябва да платиш цена. За да се спасяваш, безплатно. Но за да седиш в спасението си, всекидневно трябва да плащаш. Казахме, че безплатно е да влезеш в ресторанта и да си поръчваш меню. Тоест да искаш менюто и да разглеждаш храната. Но си струва, когато ще трябва да се храниш нещо. По същият начин е спасението. Спасението е призив, спасението е покана. Безплатно получаваш тази покана и започваш вече да гледаш какво има вътре, какво няма вътре. Но за да седиш в спасението си, всекидневно трябва да плащаш за това. Разбирате ли това какво ви говоря? Ага. Но тези, които разбират, трябва да изпълняват. Ако не изпълняват, голям проблем е. Добре? Казахме, че
Да си ученик на Христос има цена. Но съм приготвил втора част за това. Ще те помоля след това да отвориш, ама в друг превод. Сега ще кажа на това, на 1940. Казахме, че да следваш Христос има цена. Разбирате ли това? Цена не е парична цена. Христос не иска даже пари от теб. Христос иска повече от теб, даже повече от пари. Нали има една светска поговорка, казваме, какво да правим парите, ако нямам здравето? Исус иска точно това от теб. Повече от пари. Живота ти. Защото ти можеш да даваш пари, но да не даваш живота си за Исус. Ти можеш да жертваш и времето си за Исус, но не и живота си. Това са различни неща. Нали го разбирате? Исус иска най-ценното от теб. Човек, когато дава най-ценното, другите неща, те автоматично вече излизат. Но ако не можеш да даваш най-ценното и най-маникото, няма как да го даваш. Това е една тайна, където съм го учил сам, с течение на време. Можеш ли да кажеш до човека, до себе си? Първо, опознай себе си. Първо, опознай себе си. И следователно, ще опознаеш Бог. Разбирате ли това? Да опознаеш себе си и следователно ще опознаеш Бог. Кой е Той и какво може да направи. Ако първо не може да опознаеш себе си, как ще опознаеш този, който владее цялата планета, цялата Земя? Как ще опознаеш този, който не се вижда, а само може да го чувства със сетивата си и чрез вяра да се докоснеш до Него? Видял съм хора, търсят Бог, са много дразновени към това да търсят Бог, да следват Бог, какво прави, какво не прави, но всъщност не могат да разпознаят себе си, какви са те. Какво имат в себе си, какво притежават в себе си, дали с това, което имат и притежават, може да опознаят Бог. Много хора опознават Бог с чувствата си. Но да ви шокирам ли? Чувствата ти ще позволяват да се докоснеш до Бог много малинко, след това ще те излъгат пак. Ако не можеш да опознаеш Бог със сърцето си, не можеш да опознаеш Бог и с чувствата си. Исус иска повече от всичко от нас. Тоест, от къщи, от пари, каквото и да е било, Той иска най-важното нещо от нас. Живота ни. Защото, нали, всички сме готови в това да плащаме някаква цена, за да можеш да живеем. Даже има хора, където преминават от лоши болести, са готови да харчат всичко, каквото имат, за да могат да живеят още 10 години, например, тук в тази земя. Човек, първо, когато дава себе си или жертва себе си за Христос, той автоматично започва да живее първо в небето. Искам да влизам в Словото, но това не знам дали има този превод, аз ще го чета от тук. Матей 26, 31-35. Нека да отворим. 26 глава, 31 до 35 стихове. Това са последните мигове на Исус в земята с учениците. Исус казва така. Исус казва на учениците си: заради това, което ще ми се случи тази нощ, всички вие ще се разбягате и ще ме изоставите. Защото Писанието казва: ще убия овчаря и овцете ще се разбягат.
Това го казва в Захария 13:7. Това, което говори Исус, цитира като стих. Но след като бъда възкресен, ще отида в Галилея преди вас. Петър каза, дори всички останали да те изоставят заради това, което ще ти се случи, аз никога няма да те изоставя. Исус отвърна, истина ти казвам, тази нощ, преди да пропее петела 3 пъти, ще се отрекаш от мен. Но Петър му каза, никога. Знаете ли тази дума какво е? Никога. Да. Никога. Значи има шанс. Никога, значи няма шанс. И каквото и да се случи, никога няма да се отрека от теб. Дори ако трябва да умра заедно с теб. Това го казва Петър преди да умре Исус. В тези думи намирам аз много неща в думите на Петър, не в думите на Исус. Помните ли, че още миналата седмица ви казах нещо свързано с... не миналата седмица, ами преди 4 седмици и свързано с това какво говориш и какво обещаваш. Защото днешно време, така да го кажа, по-луксозно е да говоря, отколкото да действам. Днешно време по-харизматично е или по-обичайно е, по-добре е да обещавам на човека неща, но след това да не ги изпълнявам. Днешно време и даже много християни се съблазняват в това и падат. Да казват, ама пастора ми обеща, че ще дойде в нас 3 пъти. Даже и 4. Сега го чакам, вика, аз взимам, даже с един брат съм разговарял и ми казва, аз вика работя, пастора ми каза, че ще дойде в еди си колко часа в нас. Не става дума за нашия пастор, да знаете. Вика, аз съм казал на шефа, че днес няма да бъда на работа. Заради това, че пастора ще ги посети от дома им. Човека първи ден, нали, каза, че е нормално, човешко е, нали, да не дойде. Случи се нещо, човешко е. Втори ден, той също пак му обещава и му казва, ще дойда следващия ден. Човека пак остава от работа, пак чака, пак не идва пастора. Ден трети, човека му казва, пасторе, ти ще дойдеш ли или не? И пастора казва, ще дойда, аз ще извънна кога. Ама ти не можеш да ми звънкаш, нали, ти не можеш да ми звънкаш нали, след 1 час, нали, аз ще дойда, защото аз съм на работа. Кажи ми кой ден, за да мога да те чакам отново. Ами ще го решим един ден. И поради тези думи този човечец се съблазнява в пастора и казва, този пастор какво прави? Нали? Това редно ли е, вика, на мен? И започва този човек по един или друг начин да отстъпва от вярата. Поради какво? Поради хубавите думи, че един му обещава. Един му обещава, че ще отива от тях, ще се помоли заедно с тях, ще ги благослови, ще общуват, ще се хранят заедно. Но не знайте, че когато обещавате, идва момента на изпълнение. Казах ви, че не е проблем, не знам дали някой от вас спомни ли това, не е проблем да не се моли цял ден. Не е проблем да чете Словото цял ден. Не е проблем да със седмици да се молиш. Но проблем е, когато казваш на Бог, Господи, аз всяка сутрин ще се събудя в 6 часа и поне половин час ще имам време с Теб.
И като не го правиш, тогава е проблем. Когато казваш на Бог, като обещание, Господи, аз ще направя това всеки ден, по 1 час, по половин час, и като не го правиш, ти си предател. Ти си предател първо на себе си, след това на Бог. Ти първо предал себе си, след това Бог. Нали, много хора казват, че Петър се отрече от Исус, той предаде Исус. Не. Той първо се отрече от себе си, предаде себе си и след това Исус. Защото не е сериозен в думите си. Не е сериозен в обещанията си. Не е сериозен в това, което прави. Скоро, от колко време съм публикувал един статус в Facebook и съм казал: внимавай какво говориш и обещаваш. Защото Бог винаги ще изпитва твоите думи или обещания. Винаги ще ги изпитва самият Бог. Това, което ти обещаваш, това, което ти говориш. Ама сега може да кажеш: ама брат, сега разбирам, че Бог ме е изпитал и поради това, което съм обещал или съм казал на брата или на сестрата, не можах да го изпълня. Ами нормално е, защото Бог те е изпитал в това. В стиха, не знам дали виждате, където Петър казва: аз никога. Тази дума е свързано с нещо по-различно. Няма да влизам точно в тази дума аз, защото за аз има поредици. Няма да можем да излизаме оттам, има и малко време. Самият Петър казва аз, т.е. включва дух, душа и тяло, като кажеш аз. Не можеш да казваш аз само на духа, не можеш да кажеш аз само на душата или на плътта. Като казваш аз, абсолютно всичко, що е в теб, включва това. Чувства, емоции, воля, абсолютно всичко. Тоест, Петър му казва: аз никога няма да те оставя като човек, като духовна същност или душевна, с моите емоции, с моите чувства, с моите сетива, аз ще бъда с теб. Но не знаеш, че когато казваш на Бог аз, Бог прави нещо много различно. Съм пробвал и съм казал няколко пъти на Бог аз и Бог ми каза: ви сега всъщност кой си ти? И след това, когато казвам ама аз нали правя това, и след това осъзнавам, че нещата не е така, както аз казвам. Винаги, когато използваш думата аз, става нещо различно. Искам да ви кажа, по някой път Бог ще допусне неща в живота ви да ви се случва. Или е допуснал вече. Не, че Бог иска да направи нещо лошо за вас с тези неща. А просто един малък тест. Не, че Бог ще ви наказва с тях или ви е наказал, а да пречупва неща във вас, за да може да опознаете първо себе си. Защото ние не можем да познаем себе си, пък използваме думата аз. Разбирате ли това? Човек не може да използва думата аз, ако не познава себе си първо. Кое е? Сам Бог използва тази дума за себе си, аз, защото Той знае кой е Той. И самият Исус използва тази дума много често в Евангелията, в Новия Завет, казва аз. Аз паднаха войниците. И Той като използва думата аз, Той има предвид, че използва дух, душа и тяло, т.е. Отец, Син и Святия Дух. В тази дума са аз. Тази дума аз включва Божеството, тази дума аз включва и теб като триединен човек.
И ако не може да опознае себе си, никога не използва думата аз. Бог преди да разкрие себе си, кой е Той първо разкрива кой си ти. Бог преди да разкрива себе си, кой е Той първо разкрива кой си ти. Разбирате ли, Исус беше с Тома колко време и му казва: Тома, неверника. Защо е неверник? Защото той не знае, че е неверник. Но следователно той осъзна, че е неверник. Исус колко време е с Тома, всичко правят и най-накрая Тома не вярва на другите приятели. Той казва: виж какво, аз ако не виждам Исус, ако не се докосна до Него, ако не се докосна до ребрата му, до ръцете му, ако не му виждам ръцете, аз никога няма да вярвам. И след това Исус му се явява и му казва: Тома, не бъди не вярваш, а бъди вярваш. И след това той осъзнава кой е той, какво е направил той. И като осъзнава това и след това казва: Господ мой, Бог мой. Тогава разбира кой е Исус. Мога да ви докажа с стихове, с ситуации, с служители, с пророци особено, но Бог преди да разкрива себе си на някой служител, на някой пророк от Стария Завет, Бог първо разкрива кой е той. И след това той съзнава кой е той и казва, особено Исаия казва: и кой съм аз съм човек с нечестиви устни и живея между хора с нечестиви устни и видях Бога, ще умра. Разбира себе си кой е като цяло. Човек с мръсна уста и живее посред хора с мръсен език или уста. И след това Бог се разкрива на него малко по-широко и му разкрива планът си какво ще направи. Човек да опознава себе си, това включва, че и да се отказва от себе си. Защото не можеш да се отказваш от себе си, ако не познаваш себе си. Не може да се отричаш от себе си, ако не знаеш кой си ти. И Бог винаги прави неща много нелогични. Защото човек, който не познава себе си, няма как да познае Бог. Можем ли всички заедно да кажем: внимавай на човека до себе си. Внимавай какво говориш или обещаваш. Защото Бог винаги ще изпитва твоите думи или обещания. Внимавай какво говориш и обещаваш. Казахме, че под заглавие за цената на ученичеството, под заглавие имаше, че да опознавам и себе си и следователно ще опознаем Бог. На Петър му трябваше още време да опознае себе си. Нали знаете, че Петър е най-бързият ученик? Да. Нали така, пасторе? Да. Най-бързият ученик е Петър. В отговаряне, за да задава въпрос, за да върши неща, да се бие, да режи уши, да чупи джамове. Най-бързия от служителите е Петър. Но след това, следователно, той става най-бавния вече. Ако забелязвате живота на Петър, след това, след възкресението на Исус, той става най-бавният ученик и най-смиреният ученик. И даже и той описва този стих. Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Разбирате ли? Той разпознава себе си. Ще дойдем и там след малко. Може ли да отвориш Йоан
Евангелието на Йоан, 21 глава, от 14 до 17 стихове. Йоан 21 от 14 до 17. Ще го четем след малко. Бог, когато иска да приготвя някой за себе си, той първо му помага, или т.е. той първо помага на човека, за да разпознава себе си. Когато Бог те приготвя за себе си, брат Светомире, Бог, когато иска да те приготви за себе си, той ще ти помага на теб първо ти да опознаеш себе си. И след това вече можеш да му служиш. Защото като не разпознава себе си, какви чувства, какви неща имаш в теб, защото днес с чувства ще служиш на Бог, утре като бягат тези чувства и ще спреш да служиш на Бог. На Бог не се служи с чувства, на Бог не се служи и с разбиране, с мъдрост. На Бог се служи само с вяра. За да достигаш до Бог, трябва да имаш вяра. И не може без вяра да разпознаваш Бог и да достигаш до Бог. Ти си нищо без Бог. Съгласни ли сте с това? Че аз съм нищо без Бог. И също така и ти си нищо без Бог. Ти си един провален, ти си един несериозен в думите си, в делата си, в обещанията си. Мога да добавям още много неща в списъка. Разбирате ли какво говоря? Ти си нищо без Бог. Когато казвате аз, и след това идва момента на осъзнаване и разбира, че ти си нищо, а когато разбира, че ти си нищо, тогава ставаш нещо за Бог. Бог така работи. Ти когато си нещо, значи за Бог ти си нищо. А когато ставаш нещо за себе си, т.е. когато ставаш нищо за себе си, когато ставаш нищожен, буквално, в буквалния превод на думата, тогава ти ставаш нещо пред очите на Бог. Ама ние не искаме да ставаме нищо, ние искаме да бъдем постоянно нещо, за да показваме и себе си, след това Бог. Първо, ако показва себе си, Бог никога няма да може да го показваш, защото Бог няма да е там, за да го покажеш. А първо, ако показваш Бог, и следователно и хората ще забелязват и теб. Там ли си, сестра? Това беше вече трети път. Кажи, трети път. Трети път. Как Исус се яви на учениците след като възкръсна от мъртвите. Исус беше 3 дена в гроба, нали? И чака точно третия път да се яви, защото тези неща не са и така писани, а си имат дълбоко значение в себе си. След това ще кажем няколко от неща. Чака третия път Исус да се яви на учениците и в третия път, защото и Петър, нали, 3 пъти се отрече от Исус, и чака третия път да се яви на Петър, на учениците, и да пита от Петър 3 пъти дали го обича. 15 казва, и като позакусиха, Исус каза на Симеона, Петра, Симоне Йонов, любиш ли ме повече отколкото ме любят тия? Той е превод малко добре, ама остави вече това. Каза му, да, Господи, ти знае, че те обичам. Той му каза, паси агънцата ми. Забелязвате ли, нещо казва ли Петър тук? След възкресението, след предателството? Казва му, ти знаеш. Не, след това, паси агънцата ми, има точка. Не продължава Петър, продължава Исус. По принцип трябва да продължава стария Петър, който бърза да говори, бърза да обещава, бърза да казва, да, добре, Господи, аз ще ги оправя. Той му каза, паси овцета ми.
Каза му трети път: Симоне Йонов, обичаш ли ме? Петре. Петър се наскърби, за гдето 3 пъти му рече: обичаш ли ме? И му каза: Господи, ти знаеш всичко, ти знаеш, че те обичам. Исус каза: паси овцета му. Или агънцата му. И там се наскърби вече, защото третия път го пита, 3 пъти се е явява на тях, той 3 пъти се отрече от него и 3 пъти го пита дали го обича. Числото 3, знаете ли в Библията какво означава? Обясни. Да обяснявам. Числото 3 в Библията означава Божието намерение или воля. Или Неговата воля. Дали аз на трето число съм родена. И трети беше в поредицата на това да се кръщаваш, сестра. И ти трета беше. И това говори, че е Божието намерение или Неговата воля е върху теб. Амин. Ще ви дам един пример само. Само един пример, че да не взимаме много от времето. В Стария Завет 3 човека идват при Авраам. Нали така? Някой казва: отец на свята. Някой казва: отец на свята е друг. Да, Божието намерение, Божията воля беше точно за Авраам, той да роди син и да бъде това, което Бог му обещал. Да бъде баща на много народи. Но понеже Сара не можа да опознае Божието намерение, Божията воля, тя се посмя. Винаги има такива ситуации, когато не познаваме Божието намерение, какво е за живота ни и казваме: как аз ли? Никога няма да стане. Но когато казваш: никога няма да остане или стане с мен това, Бог тогава ти казва: не, сега вече ще стане. Защото като казваш: да, ще стане, като бързаш, тогава ще забави процеса, за да казва, че аз никога няма да мога. Трябваше ми момента от това да преминавам от тези неща, да казвам: кой бе, Господи? Аз заеквах тогава. Аз заеквам. Аз съм като той е Моисей. Заеква, притеснява се да излиза пред хора да говори, пък като заеква, те ще смущава хората няма да го слушат. Сега не правете това, да не се смуща. Слушайте. И казах: не, никога няма да стане. Първите 2 години, като бях в вяра, просто нямах цел за живота ми, нямах видение какво да направя за Бог, защото аз познавах себе си, кой съм аз. Как ще помагам на този, който е? Викам: голяма разлика има ти и аз. И аз и ти. Ти си, нали, в много голямо ниво, ти управлява всичко, аз съм пък не мога и не знам как ще стане. Халелуя! Тук ли сте? Това е момента на пречупването на Петър. Трябваше да преминава от този момент, защото не е случайно Петър се отрича от Исус, защото Петър имаше един малък проблем само. Иначе харизмата, иначе дразността, поради дразността Исус го е оставил да бъде глава на църквата. Защото знае, че той няма да се отказва. Дразновените хора, те са дразновени докато мрат. Те не могат да спрат това, което е в тях. Таланта, който е поставен от Отец в живота ти, той не може как да се крие от теб. И разбирате ли, че един човек, когато е талантлив да свири или да прави нещо, когато има талант в себе си, помазанието него го гони, а не той да гони помазанието. Защото таланта прави всичко. Той като има таланта, той просто не се мъчи да прави. Той просто прави и нещата се случват. Защото има таланта от самият Отец.
Ако може по-тихо, Галина, или излизай вънка малко. Няма право. Ако забелязвате, вече Петър не обещава на Исус, че ще паси овцета, а пък ако четем отпреде, малко от предните стихове, какво правят те фъргат мрежа, не можаха да ловят риба. Исус им казва, хвърлете надясно. А пък това символизира евангелизирането. Тоест, Исус като призовава Петър и му казва, виж, Петре, аз ще те правя ловец на човеци. Нали така? И след това Петър в това той продължава да лови риба с мрежи, но Исус му каза още в начало, че той ще го прави ловец на човеци. Исус ги наблюдава. Те сами какво могат да правят? Те сами не можаха да фанат даже риба, за да може да се хранят. Исус, когато им каза, хвърлете мрежата надясно, и как така и мрежата не се покъсва от многото риби. И това символизира, че когато човек евангелизира, ако Бог не казва, иди там, иди тук, няма да стане нищо. Няма да може да нафанеш нито една малка риба от цял океан. А когато Бог ти казва, сега хвърли мрежата в Берлин, хвърли мрежата в България, хвърли мрежата в този град, тогава ще ловиш риба. Но когато ти искаш да ловиш риба, без Бог да ти казва, ще се прибираш даже и гладен, без да хванеш нищо. И след това те хващат цяла мрежа риби и след това Исус му казва това. Виж сега какво, Петре, ти си хванал вече тези риби. Нали? Вече имаш рибите. Си направил евангелизацията. Хората започнаха да дойдат отляво и отдясно от всякъде. Сега ти си задължен да се грижи за тези овце. Ти си задължен да ги нахраниш, както аз ги нахраних. Ти си задължен да направиш всичко това, което аз съм направил. Ама ако забелязвате, той не обещава, не казва, Господи, добре, но виждам и в действие, че Петър го прави. Разбирате ли, че думите не са повече от делата, от действията? Ти може да ми говориш много философски неща, много хубави неща, но ако няма действия в теб, тези думи автоматично умират в теб. Ако искаш тези думи да бъдат живот, като излизат от теб, трябва да имаш действия в това, което говориш. Действията потвърждават думите ти и думите ти стават живот за нечия душа. Амин. Ама сега ти говори нещо и действай по различен начин, не че ще изгубиш човека, а човека ще започва и да хули християните. Двоен проблем за теб. Не е за човека, че хули Бог. А ти го принуждаваш да хули християните или Бог. Двоен бонус за теб. Амин. Любовта не се състои в говорене. Разбирате ли? Любовта не се състои в говорене, защото самият Отец каза, слушайте малко, внимателно и преключвам, разбирах, че бързате. Самият Отец казва, нали трябва да се прави нещо по въпроса поради грехопадението? Трябва да се прави нещо по въпроса. И той мисли, говори, нали, да прави, да върши нещо. И най-накрая показва това, което е мислил той. Защото Бог преди да мисли нещо или преди да направи нещо, той го е пресметнал. И след това изпраща Исус. За да изпрати Исус, значи той е мислил за Исус. Още и в небето и след това изпраща Исус в земята. Значи, Бог никога не е говорил нещо
на празно, без да действа или без да показва. И следователно Бог очаква от нас, когато говорим нещо или когато обещаваме нещо, да го изпълним. И да бъдем на това верни до край. Но как ще бъдеш верен на това, което обещаваш, ако ти не разпознаваш себе си? Че ти си един лъжец. Абе, брат, ти сега, защо ме наричаш лъжец? Ами защото всеки от нас говори нещо, дойде времето. Всеки един от нас обещава нещо, говори нещо, но не всеки от нас го изпълнява. Не всеки един от нас не стои до край. Като виждаме малко думи, които са от небето, не от земята, защото земните думи са благословение за душата ни. А небесните словеса или думи са благословение за духът ни, т.е. по-вътре от душата ни. Аз съм с теб, ти пееш, ти правиш това, брат, аз ще те подкрепя, ще направя всичко, аз ще ти помагам във всичко. Аз вече обещавам на теб цялата тетрадка от история. И най-накрая ти очакваш нещо от мен да направя, защото ти се доверяш на мен, имам и тази връзка с теб. Ти се доверяш на мен, че поради аз ти обещах. И ти се приготвя за това, което ти обещах. И най-накрая аз не съм там. Защо? Ами защото трябваше да закарам Живко на парка малко. Защото трябваше да ходя в магазина да пазарувам нещо. Защото трябваше да ходя до родата ми на 200 км да ги виждам. А за пострижката? За пострижката малко по-различно. Виждате ли, не съм с пострижка поради това, че трябва да съм тук. Свършвам. Няма как Бог да направи нещо с теб. Кажи с мен. С мен. Или за мен. Първо, ако ти чуй го това добре. Първо, ако ти не правиш нещо за някой или за себе си. Няма как така Бог да ти дава пари, ти ако не си ми дал пари. Разбираш ли? Няма как така аз да се моля за теб постоянно, а пък Исус да не седи, т.е. да не се моля за мен пред Отца, т.е. да ходатайства за мен. Няма как така да дам от времето ми на този човек и да чакам, като седна в молитва, да кажа: Господи, ето ме. Ето ме за какво? Ето ме думата, знаете ли какво е? Аз съм на твоето разположение. И ако си на Божието разположение, какво правиш? Само ето ме, нали, само обещаваш на Бог: Господи, аз съм на твоето разположение, Господи, аз съм на твоето разположение. И Бог ти казва: отивай, благославяй някой, дай му някой лев, отивай, моли се за някой, отивай, прави нещо, отивай, помагай в църквата. Чети Словото. Направи нещо, нали, по въпроса, само казваме: ето ме, ето ме, ето ме, ето ме, ето ме. И най-накрая Бог казва: ти не си сериозен. Ти не си сериозен. Ти това, което го говориш, ти не си това. Защото много често не можем да разпознаем себе си поради ние сме с фалшива идентичност. Ти не можеш да разпознаеш фалшива идентичност в теб. Защото копираш някой, искаш да бъдеш като някой. Ти не си това, което Бог е направил или Бог те е създал такъв.
И винаги правиш нещо различно на себе си. И затова това те отблъска да разпознаваш себе си като цяло кой си ти. И затова се мъчиш да разпознаваш Бог. Бог не можеш да го разпознаваш, ако не можеш да разпознаеш себе си кой си ти. И като идваш в заключение и казваш: аз съм нищо без Бог, аз не мога без Бог, и тогава Бог ти казва: ей, ти как разпозна това? Ти как разпозна това, че без мене ти си нищо? Ти как разпозна това, че ти не можеш нищо без мен? Ти как разпозна, че ти нямаш живот без мен? Как разпозна това, че ти си човек, който не си сериозен в обещанията си, в делата си, в действията си? Как разбра, че ти си несериозен в това, което ти казвам? И това, когато го осъзнаваш, тогава се пречупва неща в теб. Тогава може по-интимно да разпознаваш Бог какво прави за теб и какво ще направи за теб. Когато не казваш: аз съм нищо без теб на Бог, никога няма да станеш нещо с Бог. За да бъдеш нещо пред Бог и с Бог, трябва да си нищо за себе си. Трябва да си нищо за света, трябва да си нищо за всички около теб. И тогава да ставаш нещо. Самият Петър разбира и осъзнава, че той, когато е побързал да коментира неща с Исус, да отговаря на Исус, да прави всичко, той осъзна, че той има гордост. И затова казва, че Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Т.е. достатъчна сила, за да може да върши делото на Бог или да постоянства в делото на Бог. Бог даде на Петър достатъчна благодат, за да може да се грижи за овцете. Бог даде достатъчна благодат на Петър, за да може да нахрани овцете. Защото той няма такава сила и няма такава способност да направи от нищо нещо, за да може да нахрани някой. Но Бог е този, който прави от нищо нещо, за да може да нахрани хората и да се грижи за хората. Нека да се изправи.